Съветваме ви да не гледате това видео сами, защото може да ви уплаши. Джорджано или Оменат. Готови ли сте? Започваме. Джорджано. 9 букви. 9. Думата 9 има 5 букви. 9 минус 5 е равно на 4. Ябълките на тази снимка също са 4. Случайен нос. Ябълка. Като емблемата на Apple. Apple правят iPhone-и. iPhone-ите са черни и бели. Какво също е черно и бяло? Точно така. Зебрите. Зебрите имат 4 крака. Масите също имат 4 крака. Но ще се запитате какво е общото между масите или оменатите. Да разберем. На масите се слага храна. Храна. Храна се римува с думата дезоксирибонуклеинова киселина. ДНК. Думата ДНК има 3 букви. Точно колкото са страните на триъгълника на илиоменати. Случайен нос. Не мисля. Още не сте убедени? Ето още доказателства тогава. Джорджано. Джорджано отива на Копон. Копон. Копон се римува с кон, слон и балон. Кон и слон са две животни. Балон е едно нещо друго. 2 минус 1 е равно на 1. 1. Точно колкото са очите в триъгълника на илиоменати. Случайен нос. Надали. Джорджано или Оменат. Потвърдено.